Здравейте, дечица! Да прочетем нова приказка. Казва се Сребърният елен. Готови ли сте? Да започваме. Сребърният елен. Живял някога в някакво си царство един беден момък, но много точен стрелец. Като идъл на лов, стрелата му винаги улучвала. Един ден глашата й разгласили в селото му, че царят ще жени дъщеря си и устройва състезание. Този, който минал през 3 изпитания, щял да стане царски зет. Момъкът е му обърнал гръб, защото нито имал кон, нито си помислял дори, че бедняк като него може да се мери с богатите момъци. Отишъл на лов в гората и щеш ли, кучетата му подгонили един елен. Само че не бил като другите елени, а целият бил сребърен. Ловецът вдигнал лъка си, а еленът му проговорил с човешки глас. Не ме убивай, момко, и ще ти се отплатя много богато. Че какво ли можеш да ми дадеш? Хайде, върви си. Благодаря ти, добро сърце имаш, но с вълшебната си сила мога, ако искаш, да те направя царски зет. Искам, защо да не искам, засмял се бедният момък. Бръкни под един камък и извади една змия. Служи ми я на юзда. Аз ще ти бъда кон. Момъкът така е направил и щом сложил змията в устата на Елена, тя станала на юзда, а той се превърнал в красив кон с буйна грива. Вземи сега една тояга, разрови мъха на камъка. Щом ловецът направил това, тоягата се превърнала в остра сабя, а на камъка вместо мъх лежала прекрасна премяна. Дръпни сега един сребърен косъм от гривата ми, проговорил конят. Ако пък ти дотрябвам, изгори го и аз мигом ще дойда. Облякал се момъкът, запасал сабята, метнал лъка през рамо и препуснал към царския дворец. Първото изпитание било надбягване с коне. Ловецът изпреварил всички с вълшебния си кон. После трябвало да прострелят мушица във въздуха. Стрелата на младият ловец била пак най-точна. А сега, обявил царския глашатай, остава последното изпитание. Трябва да разсечете със сабите си този камък. Всички момци се нащърбили сабите, а ловецът с един замах разполовил камъка. Вдигнали голяма сватба и бедният момък се оженил за царската дъщеря, а сребърният елен се върнал в гората. Всичко потръгнало на мед и масло. Само че една нощ принцесата чула мъжа си да говори на сън и разбрала думите му, че не е незнаен юнак от далечни земи, а обикновен беден селянин от бащиното й царство. Много се разлютила и поискала от баща си да й намери болярин за мъж, а бедният момък да хвърли в морето. Повикал царят своя пръв министър и го оженил за дъщеря си. Стражите затворили досегашният му зет в тъмница. Едва сварил момъкът да хвърли сребърния косъм в горящата камина. На другия ден му вързали един камък на шията и го хвърляли в морето. Той веднага потънал, но в този момент една голяма риба го глътнала. След малко рибата доплувала до брега, изплюла го на пясъка и той неочаквано се преобразил в сребърния елен. Благодаря ти, прегърнал го момъкът, ти ми спаси живота. Помогни ми сега да накажа царя, който искаше да ме погуби без да съм виновен, и също високомерната му дъщеря. Мога само да те превърна в прекрасен буен кон, а след 3 дни магията ще се развали и пак ще станеш човек, отвърнал му еленът. Но какво мога да направя, като стана кон, почудил се момъкът. Не знам, силата ми е само до тук. Може и да ги накажеш, може и да си изпатиш. Помни само, че спасението ти е в предните ти зъби, в първата трещица и в ръцете на една милостива девойка. Като казал това, еленът го докоснал с рогата си и изведнъж момъкът се превърнал в буен жребец. Препуснал към палатата на царя,
влетял в оградения двор и слугите го уловили с едно въже. Видял го първият министр, който сега бил зет на царя и много харесал коня. Яхнал го да го поязди, но щом се качил на седлото, буйният кон подскачал бясно, хвърлил го на каменните плочи и здраго го натъртил. Министърът страшно се ядосал и заповядал да го заколят. Минало едно хубаво момиче, слугинче от кухнята. Дожаляло му за прекрасният кон, взело предните му зъби да ги закопало в градината, а през нощта от тях израсло чудно дърво. От листата му вместо шум се носела омайна мелодия. На сутринта всички царедворци се събрали да го гледат, но като дошъл царският зет, дървото спряло да пее и го зашибало склоните си. Той се разгневил и заповядал да го отсекат. Ех, че хубаво дърво! Защо ли трябва да го секат, почудила се същата слугиня. Навела се и взела първата треска, която отхвърчала от брадвата на дърваря. Хвърлила я във водата в близкото езеро и треската мигом се превърнала в златна патица. Видял това царският зет и вдигнал лъка да я простреля. А това бил лъкът на младият ловец. Първата стрела не стигнала до патицата, втората я прехвърлила, а третата май я улучила, защото тя клюмнала главата си. Тогава зетят на царя съблякал дрехите си на брега, скочил във водата да извади златната патица. А тя изведнъж дигнала глава, прехвъркнала на брега и се превърнала в младият ловец. Облякал той царските дрехи, метнал си лъка на рамо, препасал вълшебната си сабя и отишъл в двореца. Разсякал със сабята желязната порта и влязал в царските покои. Царят и дъщеря му зяпнали, като го видели. Принцесата се разтреперала от страх и заревала на глас. Защо плачеш? Попитал я момъкът. Защото се радвам, че те виждам жив, сетила се да отговори принцесата. А ловецът казал. А защо поиска да ме хвърлят в морето? Сега ще заповядам и вас да хвърлят. И ще се радвам, ако пък ви видя живи някой ден. Слугите с радост изпълнили заповедта му, а на трона служили бедният ловец. Той се оженил за милостивата девойка и двамата царували дълго и справедливо. Край на приказката. До чуване! Чао!